Малко закъснение пускането, но нищо, все пак го пуснах. Ще видите невероятни снопове, които играят на бот. Просто не мога повярвам, че има такива идиоти. Но все пак има. Чак ме е страх да отида напред. Опа, шахмат. Да, така. Дали бе, брат? Аха. Какво направих? Омага! Омага. Снопове са. Не говорите глупости. Все пак, загубили сме веднъж. Това е. Оу. Какво? Но в нас. Къде аз? Не. Защото съм в нас. Еми такова да го духаш, няма да излизам. Защото не ми си излиза. Не ми играете си сами. Какво? Стига Фабио, моля те. Хуя 0-1. Аха, добре. Бе, от кой е? Купелдак. О! Омага! Какво направя? Тъпия хил. На тъпото ни дала. Не. О, пак не се размина. На тия ми правя удар да ти имам. Омага. Омага пак. Гледай от тъпя насус. Абу Даби. Пак ли оживяве? За 100-тен път вече.
Дали бе, бате? Аре бе! Гледай го бе! Да. То фината Ирелия па ни даде демаже. Те ви копенгаските герои, дева. Снопове са все още. Няма бият. Добре, айде бе! Нейтрон, брат. Теби бота. Аре бе! GG. Ей! Успях! Някакъв тъп начин. Имах стън. Стената. Не може ли да е стън, бе? Какво фармиш, бе, бе? Лап фарм. Тихо. Дали бе, бат, дали бе. Катарина! Репортофа. Него е.
Гледай, тази път къса на стопане. Oh my god! Ah! Аре бе! Дева гейски герой. Ще бе. Fuck you! Да бе! Бе го пада на сумря. Nasus buy armor or health. She can't win vs tank. No, are you fuck idiot? Ти сериозно? Или? Мога фьор. Оу! Добре. Демидж, нашата 0 милион пъти повече. Три са. Отивам 120. Gabas, dude! Are you kidding me? Get and now not kill. То педал няма идея да игра. Гледай. Про.
стига, баш. Да, GG, знам и не на тебе. Си педал. Ага, играл. Пак ли бе? Come says one fucking time, nurses! Теби бутлаците деба. Дай, бързо. Го, будни кулата, будния. Бе, будни кулата, бе. Тапак. Да, мога.
Да бе, добре. Абе, бягай бе. О, GG бе. Те го нас успели. Защото ми трябва фарма, ме, много. Оу! Бати! Кашонари, бате. Oh, what the fuck? Добре, бях спрял клипчето за много дълго време, защото мислех, че ще се загубим. Така и се получаваше. Но сега имаме шанс, и то доста голям. Ако сметате от коя до коя секунда играем, минута по-точно, и какви статове имаме, ще изглежда доста странно. Аре бе, омага! Да, малко е така бат, ама то от нас започна да се развива и имаме шанс да победим. Той е голям. Нищо той е супер. Абе дай бе! Той пи бяга. За сега имаме огромен шанс да победим. Само ето трябва да играме много така тим, нали, отборно. С тимфайтове и тези неща, като сега, например, но трябваше, то ТФ, не знам какво прави, просто идиот. ТФ, why not help? Може поне да вземе 2-3. Те бяха 3, значи 2. Те го нямаше да мога. Гледай 4, 9, 4, 6, 14. Абе има доста добри, ама. С фарма се оправяме всички. Ма нас с нещо не ми се вижда, че има много. Има стакове му пък. Да имаше 200. Ще е добре. Ще бутна тази кола, ако успея. И ще е GG. Те вече го взех. Да. Бава цена ще. Малко тъпо се получи, че спрях клипа и след това пак го почнах.
Всъщност много тъпо се получи. Ама пък видях, че губим и затова нямаше смисъл да го правя. А пък сега имаме мега огромен шанс да победим. И затова мега не, ама имаме някакъв мизерен шанс. Общо взето убивам Катарина. Да, бе! Това не е истина. Да, ли, бе? Не, дори Уоу. Добре, това беше тъпо от нейна страната. Флашка, защото ме прева мене. Ама, пък, я взех все пак. Успях да ги взема. Бягай, Насос, бягай. Бягай, бе, тапак. Нищо. Все пак, почваме така. Браво, бе! Абе, бягай, бе, са, бе! Дай, бой. Хит! О, фък! О, сега бай, GG. Ей, дракон. О, те го взеха. Аз забравих. О, бутуши още нямам. Всеки път мисля, че имам бутуши, ама нямам. И всеки път забравям да ги купа. Ей, ще натигна нас по фарм. Сега е добре. Тая нидата е много слаба, сериозно, тя е много слаба. Ай, той е много добра. Ама, тая нида 5 пари не дам за нея. Тима си да си го изфармат това. Но фиората пък, ако си вземе правилни айтеми, ще ни маже. Добре, за сега тя няма булдна старт, така че не е толкова за притеснение. Не вкара толкова голям демидж. Ама като си го вземе, става лошо. Сериозно, наистина, става лошо. И като сметнете какъв скор... Какво прави тата тук, бе? О! Вземи си го, бе! Не мога повярвам. 2 в 1 ги взех. Аз не съм... има танк. Добре, това вече е странно, наистина. Някакъв невероятен, брутален обрат. Може да се получи. Може би тази победа ще бъде яка. Добре, това ще го бутна на всяка цена. Ако случайно не ме убият. Но все пак ще го бутна. Добре. 13, GG. Добре. О, мага, защо мен? Не! Мамка му, бе. Бой по това, бе. Бой по гея, бе. Мъжете го, бе. А така. Ма ще ги бием. Ако сметете какъв беше скорът от началото и сега какъв е, чак не ми се вярва. Оу! Да бутай малко. Нищо, не бягай. Браво. Да. Молята да има истина. Има. Yes. Кю! Не, трябваше. Трябваше го сложа да те гони, докато не си пусна това. Мама ти да ева и тъпя. Мукулук. Малка ти, бе. Купеле, ще смачкам. Ще правят... Къде отива? Не. Аз ще ходя. За всеки случай ще отида за... Къде тръгна, бе? О, мага! Преба се! О, мага! Сериозно. Не го уби.
Дънджър, бе, тапак. Ще пребият като куче в питня. Като куче в синя. И така. Дали, бе, бате, дали, бе. Я стой тук. Доле. Легайте. Оу. Ей. Оу! Взех го и той. Успях. Бой пота! Бой, бе, смажия, бе! Няма мана! Сега бягай, не те докопа, че ще... Бе. Добре, вече съм напрегнат. Не, защо така? Тапак. Добре, имам последен айтъм. Ще играем на онче Божи, кой да взем? Онче, бонче, щупено пиронче, риба, штука, махай се от тука. Отиви на букулка, да ядеш памулка. Ако ти е малко, дай на бате гаго. Ако ти е много, дай на БАТЕГО. Това ще си взема. Барон, плиз. Добре, шеларна. Добре, първото шеларна. И след това тук. Добре, няма никой, сериозно. О, отивам да бутам. Тръчи, бате! Тичкай, бацка. Тичкай, бацка. Вземи си тая. Вземи, аз съм яко букук. Да, бе, добре. Гледай, погледни бати лъкера. Ако не беше дошъл ние неща, ще да я убие и тая. О, вейно пи. О, да вейно пи без. Чай, бе. Тъфа. Why not come with me? We will be... Бе, разпава си двата. О, мага. Това е гадно. Мати кора. Нищо. То няма ли никой стакова ли, бе? Якви яйте ми е взел. Че няма такъв демидж. Сборно. Няма... биги, бе. Чай са. Насус мой ейс. Не можах да го напиша право. Тапаци! Още на финиш на играта. Или пък не, няма да успях. Не, бе! Аре, бе, аз съм с тебе. Няма ли един да долара? Мълком! Ще ева тази фьорса. Ще почукам. Аре. Ева. Всичко ще се случи. Дали, бе, бат, дали, бе. Даун. 1200. Вече става интересно.
Ай, GG вече. Репорт Картарина. Вземи си. Свършихме. Добре, това беше идеална игра според мен. Извинете, че направих целият клип да видите как се развиха нещата, но просто мисля, че ще загубим и изведнъж видях, че печелим. Затова, сори отново. Но все пак мисля да кача клипа, ако съм го заснел. Да, заснел съм го. Така че мерси, че гледахте. Ако може един палец нагоре и ако искате се абонирате за мен. И до виждане!